може да направиш всичко правилно. Да работиш, да спестяваш, да инвестираш десетилетия, да стигнеш до голямо портфолио и пак да останеш без пари. Не защото си глупав или мързелив и не защото пазарът не е носил добра възвръщаемост, а просто защото си започнал да теглиш пари в грешния момент. И точно това е тъй наречения sequence risk. На български, както винаги се случва, преводът е странен, но е нещо като рискът от последователността на възвръщаемостта. Това не е само колко прави пазарът средно, а в какъв ред ти се случват добрите и лошите години. И ако не го разбираш, може да провали целият ти финансов живот. Здравей, казвам се Огнян Станоев и съм предприемач и инвеститор от над десетилетие, като през това време изградих портфолио, плащащо ежемесечните ми разходи. Собственик съм на одобрен и лицензиран от държавата обучителен център и за последните 2 години съм обучил хиляди българи как да инвестират и управляват парите си по-добре. За да обясня феноменът Sequence Risk, нека ти го кажа супер просто. На екрана си в момента може да видиш сравнение. Представи си двама души. И двамата започват с 100 000 евро. И двамата теглят 5000 евро за разходите си. И двамата, ако погледнеш, само средната възвръщаемост за периода правят по 4% годишно. Звучи еднакво, нали? Само че първият човек завършва с 105 944 евро, а вторият с 35 889 евро. Защо? Защото първият е имал по-добрите години по-рано, а вторият е получил шамарите от пазара в началото. И когато ти вече теглиш пари от портфолиото си, това променя всичко. Тук идва голямата заблуда, която масово се обяснява в интернет, особено в цялата FIRE общност и в американските блогове за ранно пенсиониране. Събираш X пари, изчисляваш си сумата, която е 4% от цялото портфолио, след това тази сума всяка година я увеличаваш с инфлацията и я теглиш, за да живееш от нея. Примерно имаш 1 милион. Решаваш, че ще теглиш 4%. Това са 40 000 на година, като всяка година увеличаваш с процента на инфлацията. Всичко изглежда прекрасно. После обаче идва лош пазар и портфолиото ти пада с 30%. Вече не си на 1 милион, на 700 хиляди си. Само че разходите ти не питат дали пазара е в настроение. Наемът, токът, храната, водата, лекарствата, животът те си върват. И за да извадиш същите 40 хиляди, вече не теглиш 4%, теглиш 5,7%. Опа, почваш да продаваш все повече дялове, точно когато цените са най-ниски. И най-гадното е, че всеки дял, който продадеш на дъното, вече го няма, когато пазарът един ден се възстанови. Това е същността на проблема. Sequence Risk не е просто лоша доходност. Sequence Risk е комбинацията между лоша доходност и нуждата ти да продаваш в този момент. И тук повечето хора правят втората голяма грешка. Когато чуят това, си казват, окей, значи решението е никога да не продавам нищо. Според мен не. Аз не мисля, че решението е да станеш някакъв инвестиционен монах, който умира, но никога не продава акция. Според мен решението е да не бъдеш принуден да продаваш много и то точно тогава, когато не трябва. И това е огромната разлика. Идеята не е да избягваме продаването религиозно на всяка цена, а да имаме възможността да го направим умно. И точно тук влиза ролята на дивидендното инвестиране. Не като религия, не като 100% от портфолиото, а като практично, разумно решение на реален проблем. Защото ако солидна част от разходите ти се покриват от дивиденти, ти намаляваш натиска да продаваш дялове в лош пазар. Няма нужда да са всички, но поне една солидна част. Представи си, че месечните ти разходи са 3000 евро. Ако портфолиото ти носи 0 евро кешов поток и всичко идва от продажби на дялове, ти си изцяло зависим от цената на пазара. Но ако портфолиото ти носи 1500 и 2000 евро от дивиденти, вече си в съвсем друга позиция. Да, естествено, че пак ще трябва да продаваш, естествено, че не можеш да живееш само от тях, но особено в комбинация с добър авариен фонд с кеш или кешоподобни инструменти, ситуацията ти се променя драстично. Защото ако пазарът е надолу за 3 години, ти можеш едновременно да ползваш дивидендите, да взимаш част от кеша и да свиеш една идея разходите. И тогава, вместо да продаваш по 3000 евро на месец на ниските цени, усъкътявайки портфолиото си дългосрочно, ще трябва да продаваш само, да кажем, 500. И тук не помага само математиката, помага и психологията. Защото едно е да гледаш как някаква линия на екрана ти пада и да знаеш, че за да живееш трябва да продадеш още от все по-малко струващите ти акции. Друго е да гледаш как пазарът пада, но същевременно в сметката ти продължава да влиза паричен поток, който е непроменен. Сега, важно е да не се довеждат нещата до крайности. Ако човек отиде в другата крайност и се фокусира само върху инвестиции, носещи висока доходност сега, под формата на високи дивиденти или лихви, рискува пък да усъкати дългосрочният растеж на портфолиото си
И също така да направи опасна концентрация в шепа индустрии и сектори. Ето защо според мен най-умният подход не е или, а комбинация. Sequence Risk е най-опасен в първите години след като започнеш да теглиш. Там си най-уязвим. Ако тогава си изцяло зависим от продажби, положението може да стане лошо. Ако тогава голяма част от разходите ти вече са покрити от дивиденти, найми или друг пасивен доход, ти просто си по-устойчив. Същевременно, ако имаш част от портфолиото ти, която расте повече като цена, това дългосрочно те прави по-устойчив към инфлация, повишава дългосрочната ти възвръщаемост и ти дава експозиция към сектори, които иначе не би имал в портфолиото. Сега, нека да направим още една крачка, защото тук има и нещо друго, което почти никой не казва. Има огромна разлика между това портфолиото ти да е голямо и това живота ти да е устойчив. Портфолио от 2 милиона, което не произвежда почти никакъв доход и разчита на продажби на акции, може да е по-крехко от портфолио от 1 400 000, което носи стабилен, растящ паричен поток и те кара да продаваш много по-малко. Защото богатството на хартия и устойчивостта в реалността не са едно и също нещо. И тук, честно казвам, според мен много хора в инвестиционната общност са прекалено влюбени в таблиците и не виждат реалния живот. Реалният живот е хаотичен. Може да имаш 3 лоши борсови години, точно когато ти се роди дете, или точно когато ти изкочат здравословни проблеми, или точно когато решиш, че не искаш повече да търпиш работа, която мразиш. И ако тогава цялата ти стратегия зависи от това да продаваш на добра цена, значи стратегията ти не е толкова добра, независимо, че на калкулатора показва голяма възвръщаемост. Точно за това казвам, че дивидендната част в портфолиото не е просто за доход, тя е за устойчивост. Тя е за това да не ти се налага да унищожаваш собствения си капитал в грешен момент и да можеш да издържиш достатъчно дълго, за да получиш ползата от бъдещото възстановяване на пазара. Sequence Risk е проблемен не защото пазарът пада, а защото ти трябва да живееш докато пазарът пада, продавайки и заключвайки загубите си, вместо да позволиш на пазара да се възстанови заедно с твоите акции. И колкото повече живота ти може да бъде финансиран без принудителни продажби, толкова по-малък става този риск. Това не означава никога да не продаваш, това не означава да купуваш всичко с висок дивиденд. Означава да построиш портфолио, което е направено за човешки живот, а не за екселска таблица или калкулатор в YouTube видео. Така че какво бих направил аз на твое място? Първо, бих спрял да строя портфолио, което да разчита само на продажби на акции за финансиране на живота. Второ, бих започнал да изграждам тази структура на портфолиото стъпка по стъпка още сега, а не да чакам до момента, в който това ще ми потрябва. И трето, бих добавил и буфер, който стои в Money Market фонд. Защото комбинацията от кешов поток и авариен фонд ти купува време. А времето е това, което позволява на добрите активи да се възстановят, вместо да бъдат ликвидирани систематично на дъното. В крайна сметка целта е да не останеш без пари, когато най-накрая си решил да живееш от портфолиото си. Ако искаш да се научиш как аз лично мисля за изграждането на такъв тип портфолио, както и как да инвестираш като цяло, то запиши се за безплатното ми обучение от линка, който трябва вече да се появил някъде тук на видеото или от този в описанието. До скоро!